A ver. Abi, ne zaman bez kamer? Şimdi bir şut. Dobre. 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 Tak je kora. Štika a ste izleze ste vleza. Na drug. Tak, tak. Iskam. I štijem si ga. Добре. А, честно ли? Бе, хора. Защо те и гадно? Добре, дървете има ли тук? Дървете има ли тук? А крави има. Юхте. Бе, тук ще имам само на какви животни. Бай пеш и бай кош. И баба. Баба кокошка. Дядо кравата. Да, бе. А колко ли е? Ама аз съм на компютъра и гледам. Един. Добре. Значи някой ми пише какво? Стара до по. Окей, брат, браво. Ако много добър, моля те поне един лайк. Един моля. Плиз. Баба Гошка, Кокошка и Смас Пас. Ела така, Мац. Мац Кокошко. Е, излезе той. Бючи, тути. Той не стура. Добре. Хора, не мога да я търпя. Излизам. Тъмно. Триаки. Ама версията да кажа, че ми е 14-ката. И да. Добре. Е, добре. От това кра. Аз говоря това село. Не мога да кажа град.
que se escondo. Meto, pues por entonces. Ya lo te dan. Si yo entro. Сега ще направя такова земя, а не дом под земя и ще отида, ако има планини. И там, ама аз утре ще отида. Ще убия тези овци, докато са си. Принца избягали да направя едно легло. Меч. О, две са, айде. Ох, мале, колко много овце има. Му се направя легло. Ако се с ръка, ще пъти, ако се с първи меч. Такъв. Първи меч. Това пъти, ако се с камен, и пъти, и другите вече. Овцо. Овцо, оле, тук много овце има обаче. Овцо, не бягай. Овцо, не бягай. Е, е, три, вече легло ще си има. Ма, къде бяга? Е. Тук е към това праси. Легло. Започваме вече да се. Къде е порно да купаяме трава? Опата. Патичка. И кирка. И ще събера набързо дървета. Но бе, не махи се. Добре. Сега ми на... Така е... Тук ще почне. Трябва девет камъка да събера. Направя печка. И от печката направя въглища, да направя факли. И ете. А вече колко забра? 6. Ами още 3. Да ви. Готово. Печка. Пара една бърза, докато не съм отъмна. Не съм дошли да ме питам, а... Монди, ето така, аз нали имам легло, веднага мога да. И аз ще направя после къща от нето какво. Ама ще отидя на това. Ще отидя в там. В планината и ти ще направя къща. Да? Да, така. За нас имам. За нас. Раз нас. Да, влизам вече. Леглото е.
Вечно может могут. Добро. А сыграл? Да, слушаю. И забрал актеры. Точка твоим. Там можно... Тай, там можно муля, муля задержи, задержи, муля, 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 там. Добре, разбирам. Само ти ми пишу. Много ни. Сега гледа само един. Не знам кой е този. Аз. На компютъра гледам. Да. Но. Сега 8 часа. Ама да кажа, че ги правя в 8 часа. Ама А направих колко ми 50 май. Ама нищо голямо. Ама сега ще правя клипове до вечера. Стримовете ще ми бъдат сега да се сетя. Значи, да кажем в 5. В 7 часа. Значи, вторник 8 часа. В четвъртък, не. Ай, вторник 8 часа. Утре сряда ден. Значи, утре сряда. Ами в... Кога, кога... Ой! Уха, да говоря какво съм. Ето в... Утре в 7 часа и там вече в 7 часа вече. Ако забравя, сори. Ама няма да забравя. Искам да не забравя. А да го обих, а да го обих. И хора, ай, да, там правя ни пакли и се една война. И там. Пиши. И там. Слушай, ето. И там. Дай, Не беше ти, бе. Не беше. Ти пише, бе. What? Моля ви. Не. What? What? Да, май Вау! Това е бутон. Киора, плеса, напишете ми, моля. Ако някой ми гледа, напишете ми. Напишете ми, моля. Ще дойде. Нет, кого? И кора чакаше в метро. Не, виж къде. А не.
Вот, я знаю, как прям Трогович. Трогом напишу. Путешествие. Не знаю, гарно, Мурат, типа, Паска, типа. Не знаю, Мурат, типа, сказал, я не был, и Молови, например, это Муай, и всегда то имя не Старкли, слепки почему взял, а. Пути, сейчас уворим, никак, никак, никакой. Ля, слово. И там. Там, бля, далече туй. Ами, не верю. Там то се прави с ну хора. Ах, майко, мамо. Сега бе. Да, бе-бе! Я не понял. Камера, очков прям практически. Не. А, на кашу мусор носит. Вот что за пироток? Ну, я просто меня... Ужас, хотели. Эй. Как не может? Да, как прошли, ну, можно успеть на паузу. А ты файна, жив клип. Прям правильно, что смысле? О, в тему. А уж два, а уж он пятая, си спал вот, вот. Уж он спал вот. Как сказать? Или только пиштая райма? Сишка, молите, молите, кажите мне, как по... Во и о, един човек, два века са ми направили обнати. О, ес. А, не го сваля. О, ес, мерси. Ами, който ми да, палец нагоре, кажи кой е. Ерик ли? Мурат? Виктор? Верко? Денис? Кой ме? Напишете. Аз съм се кача нагоре. Не, сега. Не, трябва. Не, трябва. Бебу.
Вот, видишь, как тынку. What? Mali. Исках да паново водата, не, капа къде ще успални. Вот тук ще съм във водата. Да. Вот къде? А, вот там. Так, секунду. Где секунду сомнена? Кого? Epa, se dá para por curto tamo meu sim, então o em por curto, e muito neta por o em por curto neta, vendo te dias a que, então tá jogo hoje é a youtuber, a youtuber amanhã tudo Не, а ты поди спать там. Чили койма. Ой, ну и... А ты мог опять тем дух, тем дерва. А, так умрах. Ты на правом. Найдрово ще. De neura. Ах, ты
Güzel. Ne? Ne bir travma. Arzu tutuyorum. Yes. Ne? Yo ne yaptı burada? Yok. Ama gazdan taşı var. Tak. Kaka fıtığına var. Yani doğru işte. İşte. Bak buraya mı kendine kakay? Ne oldu? Ne kırıyor? Семих предел тари как поздно дали на красный. Эй, да, семих что утром. О. Да.
Jugaba Alex y Alex Darío. Вот какими Oh, bueno. Но ливов уавата мах. Ресторан. Ами. Колко е невежно? Повинча. Упс.
Блин, может, кажется, я украл. Блин, один, три. И за почту. Самый, блин. Первым клипом. Ты и первым клипом нажил клип. И на этом, чао, до